Сръчковците малки са и чак не ви се вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти, Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Термосът. Къде да го сложа? Кое? Там-тамас? О, ти ли си? Сладоледът ми. Шегуваш ли се? Изяж го! Не мога. Там-тамас, добре ли си? Добре съм, но това е подаръкът за мама. За деня на майката. Тогава дай го подарим. Не може, с татко ще я поздравим заедно. Какво ще й подари баща ти? Не знам, но докато се прибере, сладоледът ще се разтопи. Сложи го във фризера. А ако мама го отвори, ще го види. Ще развалим изненадата. Оф, къде няма да го намери? Знам къде. В кабинета на баща ти. Няма къде да го скрия тук. В стаята няма фризер. Провери за тонази кутия. Намерих термос. Но защо ми е термос? Термосът е за горещи неща. Сладоледът ще се разтопи. Не, няма. Термосът представлява една бутилка, пъхната в друга. Между двете бутилки има кухина. Това е тайната на термоса. Кухината не пропуска топлина навън и навътре. Ако в термоса има горещ чай, кухината не позволява на чая да изстине. Ако пък вътре има сладолед, кухината не позволява на топлината отвън да влезе вътре. Така, в термоса топлите неща остават топли, а студените студени. Готово! Сега отивам да си поиграя. Една благодаря ли ми каза, нали, Нолик? Къде си, Нолик? Тук съм! Къде? В термоса! Но какво правиш вътре? Исках да видя кухината, за която разказа. Само не пипай нищо! И в никакъв случай не ближи опаковката! Сладоледът е замръзнал, езикът ти ще се залепи за него! Вече се залепи! Какво каза? Вече се залепи! Залепил се! Ага! Опитай се да го отлепиш! Отлепи ли го? Духни силно към фолиото! Не! Дръж се, Нолик! Ще извикам Там-Тамас! Зимата е един чудесен сезон. Празници, подаръци, снежни топки, кънки, шини. Но студът е нещо сериозно. С него шега не бива. Най-важното е да се обличаме топло. На главата да има шапка, а на врата шал. Така няма да настинем или да ни заболи гърло. И за да не измръзнат ръцете ни, не си забравяйте ръкавиците. Не излизайте с мокри обувки навън. Така със сигурност ще се разболеете. И ще ви кажа още нещо. Студът може да е забавен, но все пак мислете. Не яжте сняг и не облизвайте огради или ледени брави. Езикът ви ще залепне здраво за метала и много трудно ще се отлепи. Пожелавам ви една славна зима! Там-Тамас! Езикът на Нолик залепна! Къде? Термоса! Идвай! После ще ти обяснявам! Татко, ти си се прибрал? Татко, не ми взимай подаръка. Как ще е твоя подарък? Да, този е. От кога е твоя подарък? Здравейте! Каква е тази суматоха? О, няма нищо. Имам изненада за теб. Честит ден на майката, скъпа. Термос! Прекрасно! Много благодаря. Вътре май има нещо. Не мисля.
Вътре има подарък от мен. Ванилов сладолед? Любимият ми. Но как се е озовал там? Благодаря, любими мои. Нолик, много ме оплаши. Добре, че успя да се превърнеш в болче. Аха. Езикът ти добре ли е? Аха. Ще можеш ли да говориш пак? Ще мога. О, чудесно. Побързай. Трябва да честитим деня на майката на мама. Както и вие. Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Ива Стоянова. Тон режисьор Денислав Димитров. Ролите озвучиха артистите Мина Костова, Светослава Симеонова, Диляна Спасова, Живко Джуранов. Преводач Гергана Бахчи.